Ето една нова част от Леон на 15.06.2014 година с моя Aerolines und Sozialtransa Линиябус Берлин Леон Френч. Тук е някакъв цирк. Това в дясно. Чайте го цирка. Това е пътя за Женева. Бана автобан за Женева. Това е всъщност от другата страна на моя хотел, който е точно до централ Гаре Леон. Централна гара и бус спирка в Леон. Окей, ето ме видя колко съм готен. Красив. Ерака-трака. Ето го пак църка. Или го събират, или го правят в момента. Едно от двете. Както казах, това е автобанова среща и някаква интересна алуминиева сграда. Алумини и стъкло. Стоп.